Тук в SNA постоянно търсим хора, които да се присъединят към нашия екип. Но защо трябва да работите с нас? SNA Produce е семейен бизнес, който доставя на английски и европейския пазар пресни продукти от своите ферми, базирани в Обединеното кралство и в чужбина. В Обединеното кралство имаме ферми в Уелс, Херефорд и Кент, където отглеждаме ягоди и боровинки, а сезонът за бране продължава от март до декември всяка година. Основната работа в нашите ферми е брането на ягоди и боровинки. Отглеждаме ягодите в стъклени оранжерии и полиетиленови тунели на високи плотове, което помага за ефективността на брането. Други селско-стопански дейности включват общи селско-стопански задачи, като засаждане на нови растения, рязане на ластуни и работа по почистване на листа. Тези дейности подпомагат растежа и развитието на плодовете. Качеството е една от основните движещи сили на нашия бизнес, така че пълно обучение ще ви бъде осигурено при пристигането във фермата. Докато отсядате при нас, ще ви бъде предложено настаняване в каравана или порт-кабина. Семействата ще бъдат настанени заедно, приятелите също, когато е възможно. Искаме вашето преживяване и време с нас да бъдат запомнящи се, по всички правилни причини. И като такива предлагаме широка гама от удобства, за да направим престоя ви възможно най-комфортен. От стаи за игри до обща телевизия и фитнес зали, всичко това ви помага да се отпуснете, да се забавлявате или да прекарате време заедно. В нашите обекти в Кент и Марден има барове, които сервират храна, напитки и сладолед през деня. Също така селекция от бири и алкохолни напитки през уикенда. Идеалното място за почивка с страхотна компания. За да помогнем за изграждането на общностите в нашите ферми, организираме много състезания през цялата година, като баскетбол, волейбол, тенис на маса и дори годишно състезание по градинарство за най-добра градина. През цялата година предоставяме безплатен автобус за пазаруване и екскурзии по желание до местни градове, търговски центрове и местни забележителности, като зоологическата градина и екскурзии по Лондон. Също така обичаме да възнаграждаваме нашия екип. Тъй като вие работите толкова усилено за нас, ние обичаме да организираме много партита, за да отпразнуваме ключови събития, като Великден и Хелуин. Нашите летни партита са върхната точка на годината. С безплатна храна, напитки, страхотна музика и фантастична атмосфера. Очакваме с нетърпение да ви приветстваме в SNA.